Здравейте и гледате Лице в лице. В БСП драмите продължават, взаимни упреци, подозрения, обвинения в предателство и други високи напрежения. Какво се случва? Сега ще чуем гледната точка на Кирил Добрев. Здравейте, господин Добрев. Здравейте. Какво се случва при вас? Обновление ли е? Преврат ли е? Или е още от същото? По принцип, юридически кризата в БСП приключи с оставката на Нинова. Всъщност, никой през последните 35 години не се е опитвал така да унижи партията, както го направиха двама души. Един е Иван Костов, който след 1997 година казва, че партията трябва да бъде забранена и се опитва да спре нейната регистрация. И вторият човек, който се опита да направи това нещо, се казва Корнелия Нинова. Надявам се, кризата в БСП да е приключила и да вървим напред към едно по-добро представяне на изборите. Сега, нуждата от левица е безспорна, но тук искам да уточня нещо. Нинова слушам в няколко интервюта, включително и тук, да казва, че е много разочарован от хората, които бяха в нейния отбор. Нейните заместници, които сега са се обърнали срещу нея, направили се преврат, обидили се. Питам ви вас, защото вие от самото начало бяхте нейн противник, така че вие не може да бъдете наречен предател, може да бъдете наречен опонент, враг, каквото искате. Критик. Но кажете, критик всичко. Но кажете, наистина, как ви изглежда това хората, които гласуваха с нея, защитаваха нейните решения, бяха близко до нея, бяха протектирани от нея, изведнъж са от другата страна? Ще ви обясня. Всеки един от нейните заместници е персонално и лично решение на Корнелия Нинова. Именно. Говоря и за Кристиан Вигенин, и за Атанас Зафиров, и за Борислав Гуцанов, които тя днес обвинява в предателство. Но всеки един от тях е дълбоко в себе си партиен човек. Примерно спомнях си, че с Кристиан Вигенин сме правили партийната организация в село Ореше, община Гърмен. Това е когато, в годините, когато Нинова все още беше в СДС. Капката преля тогава, когато еднолично Корнелия Нинова включи Калоян Методиев в листите, пренебрегна всички партийни решения, всички партийни органи и го направи народен представител. Тогава дори и тези души партийни, които под някаква форма работеха заедно, казаха, че стига толкова. Няма как, няма на къде повече. За тях остана единствено и само БСП и това, което е останало от БСП. Нинова прекрачи всички партийно-морални граници. И затова в днешния момент се оказа абсолютно сама. Или около нея са хора, които нямат почти нищо общо с БСП. И Иван Ченчев, и Крум Дончев, и Калоян Методиев са все някакви граждански квоти, които се събираха около БСП за избори, за да станат народни представители. Тоест те са били със всичките решения наясно, подкрепяли са ги, но един Калоян Методиев преобръща каруцата. 100%. Пак казвам, има граници, които БСП не може да мине. Поне и тримата изкарват като мотив точно това. Сигурно имало авторитарни решения. И аз имал случаи, в които съм се съгласявал. Не съм бил съгласен, но в името на това да не трошиме хатъра на председателя, сме се съгласявали. Но има граници, в които не може да минаваме. И тези граници именно държаха БСП като голяма, сложна партия. За да може да управлява по-лесно, Нинова се опитваше да я направи малка и проста. И по този начин пренебрегваше решенията и на партийните органи, минаваше през главите на всичко и особено след този така наречен вътрешно партиен избор, в който масово избраха и получи подкрепата, тя си помисли, че това е нейната партия. Не, БСП не може да бъде ничия партия. БСП е на хилядите социалисти, на хора с различни поколения, които много дълбоко и емоционално са свързани с БСП и с една идея. Това не е фирма и не може да бъде така управлявана. По принцип не е редно нито една партия да бъде управлявана като фирма, но нейната логика и нейния контракоментар е на това, че олигарсите отново се връщат. Бизнесмените зад кулисието се връщат отново в БСП. И ще ви помоля да отговорите, вие сте чели този нейн пост, в който тя казва, че вече съжалява, освен за това, за президента, ще ви питам след това, но какво общо имате вие с фирмата Теракорп ЕООД, М-форма ЕОД, които са рекордьори според нея с сключени договори с министерство и агенции. Това били ваши фирми, които доставят горива, дърва, електроника в правителствата на Борисов. През цялото време го говореше, но сте успели с правителствата на Радев, Петков и Денков. Имате ли нещо общо с тези фирми и вие ли ги управлявате? Има линии, по които Нинова атакува партията. И ще започна с първата линия, ако ми дадете възможност. Да. Но първо, кажете, имате ли нещо общо с тези фирми? Никога.
под никакъв предлог. И тя е, може би, шестия или седмия човек, който и нейни проксите при това, които се опитват да ме атакуват с участието или някаква финансови взаимоотношения с подобен род фирми. За 68-ми път. Не, нямам отношение с тези фирми. И ако с всички до сега съм се виждал в съда, то радвам се, че ще имам тази възможност с Нинова да се видя в съда, защото по принцип клеветата е престъпление. Не можеш по този начин да хвърляш кал върху човек, който най-малко съм бил години доред при нея. При 4 години бех най-добрия организационен секретар. Най-добрия партият. Днес съм най-лоши. Но само да кажа нещо, с което да подкрепя като мотиви това нещо. Госпожа Нинова беше вице-премьер. В ресора на нейното министерство икономическо, тези фирми, за които говорите, подлежат на контрол и лиценз. Ако тя е имала ето толкова малки съмнения, то е трябвало да информира всички необходими органи и да вземе мерки за отнемане лиценза на тези фирми и да не се занимават с тази дейност, ако според нея те правят и нарушават нещо закон. Тя не казва, че те нарушават закона. Казва, че вие си колаборирате с ГЕРБ много добре и ГЕРБ ви дава на вашите фирми поръчки. Вие знаете, че това е градска госпожа легенда, че вашата фирма зарежда горивата във всички училища. Продава в тока на всички. Вижте, да. Нямам отношение по тези компании. И пак го казвам още веднъж. И всеки един, който твърди обратното, съм готов да застана не просто очи в очи, а в съда. Там, където се доказват тези неща. Аз имам единствено и само отношение по производство и строеж на съоръжения, които произвеждат електрическа енергия. И това е в моите декларации повече от 22-3 години. Нямам отношение по друга дейност. Разбира ви, но за да го изясним, познавате ли някого, или който управлява, или който работи в тези фирми? Вижте, няколко пъти съм го обяснявал. Аз съм клиент с моята фирма в счетоводна къща. Тази счетоводна къща обслужва тези фирми, както обслужва още 80 фирми. Аз не мога да нося отговорност за това счетоводната фирма, която обслужва моята компания, с какви други клиенти има. Но опита да се марганализира БСП от страна на Нинова е изключително брутален. И с това внушение. И с внушенията, че някакви джендъри ще превземат БСП. Вижте, БСП е партия на повече от 130 години. И в исторически план ние сме били част от вземането на най-големите решения в страната. Влизането в Европейския съюз, влизането в НАТО. Ако щете запазване на етническия мир през 90-те години, това България да не влезе в гражданска война. Днес да се обсъждат подобни неща, отношение за една-две компании, кой имал връзка с тях, отношение за това какви брошури, къде има. От текста е, че вие ще сте колаборирали и ще го продължавате да го правите с ГЕРБ. Веднага ви казвам. И тя казва, ето те имат и бизнес, и финансови отношения, а сега вече ще може ли още един аргумент? Давайте. Госпожа Нинова каза в едно интервю, че звъни Пеевски и 5 депутата излизат. Звъни Борисов и още 5 депутата излизали от БСП. И така минавали законите. В последните 7 избора за Народно събрание влизат само водачите. Решенията за водачи са изключително и лично решение на Нинова. Тоест, няма нито едно обновление, нито един нов човек. И днес, след 7 избора, аз чувам, че има хора на Борисов и на Пеевски в парламентарната група на БСП. А тя нито веднъж до този момент не е посочила тези имена и нито веднъж до този момент не се е оплакала от нещо подобно. Прави го в момента, в който БСП и Националния съвет и отне всички възможности да се разпорежда с БСП като с Техноимпекс или да прави каквото и да било с БСП като с фирма. Приемам го като някаква защитна реакция и дори не искам да ви обръщам. За това аз започвам да задавам вече въпроси отвъд това, което твърди бившия ви председател. Вие ще бъдете ли водач на листа? Ще бъдете ли част от листа? Трябва да призная, че имам номинации в може би 7-8 области в страната. И ще приемете ли поне в една? За мен това е голяма чест след 4 години изгнание. Дали ще бъда водач или не, ще реши Националния съвет на следващото си заседание. Но вие ще приема всяко едно от решенията. И да водя, и да не водя. За мен е народ. Тоест не казвате, че няма да водите. Не се отказвате. Вижте, ако съвета каже, ако партията каже, водите ли сте? Аз съм влизал в Народното събрание и след 3 месеца съм излизал, за да може на мое място да влезе един млад човек,
който знам, че е достатъчно амбициозен и достатъчно можеш. Народното събрание не ми е самоцел, познавам ги перфектно, от лелката в лавката до този, който те посреща отвънка, квестори. Тоест, не ми е... шанса да водите листа или да сте в листа е голям. Има нека така да го кажа. Има такъв вариант. След което, как ще се вземат решенията изобщо за водачите на листата? Хората, които това широко ляво обединение, според вас, ще донесе ли стойност на БСП, ще повиши ли резултата си и лицата на вашите коалиционни партньори ще бъдат ли водачи на листи? Веднага обяснявам. За първи път от 12 години насам няма да има паралелни леви листи. Тоест, човека, който решил да гласува в ляво, може да направи само един единствен избор и това е БСП тире Обединена левица. Няма да има листи на Първанов, листи на Майя. Това по своя страна би довело до ръст в гласовете. Естествено, БСП има водещата роля в това ляво обединение. Естествено, че Националният съвет ще определи местата на коалиционните партньори, листите, които ще водат, кой номер къде да се намира. И това ще стане на решение на Националния съвет, който предстои. Смятам, че лявото обединение е една мечта на много леви хора в страната. И се надявате това да повиши резултата. Онзи ден ми казаха, доживяхме да се съберете всичките на едно место, а не се чудим аз за кой да гласувам. Убеден съм, че това ще доведе до ръст в гласовете. Добре, да или не, трябва ли лидери на тези формации, които са извън БСП, но са в обединението, да водят листи? Това са достатъчно интелигентни, умни и разумни хора. И без да съм част от преговорните екипи, знам, че са стигнали до такова решение, без лидерите на тези формации, особено такива, които са излезли от БСП, да участват в листите. Например, Манолова, Дончева, Манолова, Дончева, Пасхалев, ако искате Румен Петков, да. Ако искате Георги Първанов, са взели заедно общо решение. В диалог с новото ръководство на партията. Да не се част от листите да, или да не дразним хората и да търсим, да покажем нови лица, нови възможности на тази листа и на това ляво обединение. Така или иначе е много трудно да се състави правителство, вече не знам за кой пореден път. Според вас, редно ли е БСП да подкрепи, тъй като шанса ГЕРБ да е първа политическа сила е голям, така казват социолозите. Бихте ли подкрепили някаква форма на правителство на ГЕРБ, на малцинството, коалиционно, техническо, с лидерска роля на ГЕРБ? Вижте, за да мога да отговоря на този въпрос, трябва първо да положим много усилия всички, които ги изброихте досега, БСП се върне в челната тройка. Най-малкото да бъдеме от възможностите за раздаване на мандат. За да говориме, нали? За да говориме по същество. Аз имам тук една железна логика. Първо, досега органите, които взимат тези решения, са взели решение никакво управление с ГЕРБ. Ама те и ГЕРБ бяха взели, пък Борисов каза, че ви иска. Вече. Шестият опит за съставяне на правителство и вкарването на страната в такава парламентарна криза предполага най-малкото заседание на тези органи. Да, БСП трябва да разговаря с всички. А дали ще влиза в коалиция, ще решат нейните национални отговори. Аз имам едно много екстравагантно решение, което го приложихме 2017 година. Тогава пак имахме с кой да управляваме и направихме едно много бързо допитване до социалистите, които имаха възможност в периода от петък до неделя да гласуват. С кой най-близко виждате като коалиционен партньор? Смятам, че що можем да избираме председателя си чрез такъв вътрешно партиен избор? И ние ползваме демокрацията. Разбрах. Може да направим такова допитване до социалисти и всеки един да каже това колко е важно за тях управлението на страната. Което означава, че ГЕРБ априори не е изключена формация за една подкрепа в бъдещето. Не ми слагайте думи в устата. Ако социалистите кажат, че ние няма как да управляваме с ГЕРБ, а на тях повече им харесва ПП или нещо подобно, то тогава ще се съобразим с мнението на социалистите. Времето на едноличните решения в БСП приключи. И сега на финала на нашия разговор, това, което се случва в ДПС, ще създаде ли трус в политическата система или ще мине и замине, както повечето неща? Тук ме питате неща. Като участник в политическите като процеси. Политолог, като политолог също така, господин Добрев, да но и като познавач да на политическия живот. Като политик ще кажа, че нали, ние сме в избори в конкурентна среда. Но като човек, който следи политическите процеси още от преди 89-та година, ДПС не може да влезе в стандартите на партии. Тя беше създадена като етническа формация и имаше изключително силно присъствие само в етническите райони. С годините ДПС нарасна, набъбна
и се превърна в национална партия. Тя има представителство и гласове в абсолютно всички избирателни райони в страната. За разлика от 90-те години, когато беха Благоевград, Кърджали, Разград, Търговище. Сега, разплитането стана тези избори. С това разделение или може би опит за двувластие, ще разбереме всъщност ДПС ще се превърне отново в етническа формация или ще запази своя национален характер. Нямаме нужда от етническа. Казвате ли, че ако гласуват за ДПС ново начало с Пеевски, това ще означава, че тази партия ще бъде национална? Ако гласуват за ДПС Доган, тя отново се затваря? Не мога да кажа. Аз не знам кой как са разпределени силите и кой къде ще има по-сериозно влияние. За мен е важно ДПС да остане национална партия. За България е важно, защото тя беше част и ще остане част от етническия мир на България. Благодаря ви за този разговор. И аз. А след рекламите за избора на нови висши магистрати и за неосъществената мечта за правосъдна реформа, ще разговарям с Олга Кирелска, член на ВСС.